Здравейте от тук, аз съм Пиер 300 Games и тук с мен е моя приятел, Здравейте. с който Crazy Hits XX, с който ще снимаме клип или по-точно ревю на Immortal PvP. Вече ако искаш може да се облечеш бронята. Така, отначало ви спална ето на този Glowstone. И като тръгнете напред има един чест, който над него пише разсет на всеки 30 минути. И като го отворите, вътре има 24 Iron, едно цвет е енчатното, един кокъл и един стар. Ето тук се слага кокъла. Чакай. Тук се слага кокъла и може... Да, така. Ето как съм го отворил. И може да ви се памнят ето някои от тези неща. Тук е цветето и ви се падат енчатнати кирки, мечове, брадви, лопати, само не всичко ми се падна. А пък тук могат да ви се паднат Rank Hero, Monster Spawner, TNT, Diamond Block, Kit, някакъв Golden Apple Key, Obsidian, книга с нищо на нея и няколко лева. Тук колкото листа има, по 3 нули се добавят и така. Какво искаш да кажеш? Значи, този кит е донатор плюс, това е поради рейтинг 2. Да. А също само да съобщя, че може да се падна тук кит донатор айтъм. Имам предвид от кит донатор меча, примерно 20. Не, целият кит, смисъл, двата лега... Не бе, аз говоря от Diamond Scale. Добре, нека да започнем към първите ларпове и първия ларп е Drop Party. Първия ден, когато влязох и първите 10 минути се взех. Там имаше още един чест, който дава награди, като във всеки сервер влизаш и за награда ти дава един чест с айтем, който на 24 часа се рестартира. И добре, това е Warp Drop Party, не е много зле, яко е. Дори мисля да го прекопирам на това кошче. Виж? Да, знам командата топ. Знаеш така, че можем да излезем от ларпа? Да, знам. И да си направим... Добре, Warp Pants. Това е нещо като PvP. Така, ето. Спомняме, тук има полшенки, за спид, стренки, каквото и да е. Така. Опа, без искам, извинявай. Така, тук има един чест, който като дойдете си го взимате, но аз сутринта го обрах. И не възхиме да видиш какво има. Така само да оставя някои неща, защото... Kit Hero, не знам. Да, Kit Hero, да. Аз имам... Kit Hero е това. Ей, гърст. Добре. Нека към другия Warp, който е Warp Event. Фак, някой ми звънна. Warp Event. Комбат си. Аз вече отивам там. Warp Event. Мисля, че това е нещо ново, в смисъл, още не е готово. Гадост. Трябва да изчакам. Казах. Аз съм тук. Виж нещо, виж. Чао! Не, отнепи. Добре, ето го там Warp Drop Party. Там мисля, че е евента. Аз па евента Warp Event. Добре, Warp Rules. 4 минути и половина вече е клипа. Мисля да приключваме, то не ми така. Добре. Тук как се прави акшн на Warp Rules. Първо не използвайте хакове, не спамете, не обиждайте другите играчи, всякакъв вид искане са забранени.
смисъл Game Mode, Fly. Забранено е продаването на акаунти и така. Тук е стафа. Днес към тях, че има едно свободно място. Аз не съм вътре, тук съм аз. Тя ще ви да напиша. Не пише, ти си... Сега Рай, как ти да е? Главният е чилката. Не го знах това. Мислех, че той е Our BG е главният. Добре, значи Our BG има бан на 2 пъти. Да, ясно. Warp Shop. Мен честно да ви кажа, на кефи доста яко. Така, абонирайте се, за да можете да видите моите поредици. Тук вече ще са редовни, на седмицата поне един път ще качвам клипове. И така, това е Warp Shop, кефи ми, честно да ви кажа. Няма някаква неща, не е пълен, да, но яко се го направи. Warp SMS, може да се закупите ранг айтеми, най-вероятно мисля, че имаше. И другото, ранговете са Forever, да знаете. Да, това е ранг донатор. Това е най-слабия ранг. То донатор хелмет, това е защита едно, нечупливост едно, защита едно, то само Kit Hero-то е по-яко. Не, чакай, да, това е Kit Hero-то. Добре, това е Hero-то. Да, това е Hero-то. Hero. Спечелих, ето го Hero-то, защита 2, нечупливост едно. Това е втория най-добър кит и... тук ютубър плюс 500, това вече се казва нещо. Да. Тръни 3, нечупливост 3, защита 4. Кит ютубър. Това е за 200 абоната. Да, 300. Тук е за 300, там е за 500, тук е за 300. За 300 пак не е, за само няма тръни нечупливост. То за какво ти е... Добре, това е Just Go Plus. Да, това е най-хубавия ранг. Аз имам такъв кит. И това е почти също, бронята е почти също. Да, и това е втория най-як кит. Това е донатор плюс. Да, 8 лева според мен, това се струва много... Не е чак толкова. Не, хубав е човек. В смисъл... Да, до някъде става си, ама не точно. Плюс това, легендарки... Това е от Warp SMS и Warp Sprint, който е затворен. Добре, всеки ден от 8 часа. Аз намерих бък, виж сам. Ще те портна. Ето го, да. Every day, every night, event at 20:00 часа. Да, там не може да се бъгна аз това отколко. Тук победителите са за трето място пише. Тук е забранени са командите тъпа Fly Set Home. Виж? Къде си? Виж? Аре, няма телепортни. Окей. Обаче има бък, който трябва да покажем на това. Сега ще ви покажа моя хом, но мисля, че не е баш толкова приятно. Бахте, това не е зле хич. Яко е. Бързо ще го минем, само че... джъмп още по-лесно ще го минем. Единственото гадно, което ще ми е тук водата, която е над Soul Sand, а Soul Sand като отгоре с вода и го забавя. Добре, това беше от мене. Ела тук, свали си бронята. Имаме ние същи ризи. Свали панталонките. Ся. Аре, без гащи ще станеш. Аз имам къси панталонки. Аз нямам. На мен ми е топ. Добре, това беше от нас. Пробушихме. Добре, благодаря. Сабскрайбнете се. Ти имаш ли канал, бе? Да. Ама не. Ще бъде в описанието. Ако искате Опа. довиждане.